Купа шампанско, разбира се, както е шампанско. И една предметна награда, добавка от Лора Нойлс. Второ място днес за Тенчо Тенев, Citroen AX. Веско Габаджов награждава. Купа шампанско, трансмисионно масло за втората позиция. Лора Нойлс, разбира се, са днес наградите. И на най-високото място на почетната стълбичка в клас А е Веселин Василиев. Браво! Браво! Честито на Веско! С най-добро време излезна от квалификацията. Стигна и до първото място в класа. Купа шампанско, цял кашон, моторно масло, Лорен. Всичко това, предметните награди бяха представени от Autostate. Чакаме само шампанското. Виждам шампанско, направо си стана душо шампанско. Честито още веднъж вашите аплодисменти за първите трима в класа. Много достойни автомобили, изключително представяне. Имайте предвид, че 12 секунди времена не се срещат много често.